Горкия сураж, горката майори. Днес определено ще направим индийско за вечеря. Ще направим едно тандури пилешко на барбекю. Ще забъркаме един ориз с кокосово мляко и кардамон. Ще гарнираме с един пикантен ментов сос и ще сварим едно люто чатни. Здравейте и добре дошли в лятната кухня на Chili Hills. Аз съм Сандо Макс, а вие гледате лятното специално издание на Spice Files. Тандура е една дълбока глинена пещ, която дига много висока температура. Използва се предимно за готвене на ястия в Индия, Пакистан и други източни държави. Моите първени спомени от ястия с готвения тандур бяха от момента, в който живеех в Лондон, в един индийски квартал и помня, имахме едно квартално заведение, като всичко, което готвеха, минаваше през тандура. Помня как нижеха едни пилешки шишове на метални куки и слагаха ги в пещта, а пък хлебчетата ги слагаха на една мокра кърпа и ги лепяха на стените на самата пещ. Те като се изпечаха, падаха на земята и оттам с метални куки ги вареха. Всичко беше просто феноменално. Много ни се иска да пресъздадем тия вкусове, които още помня от тогава. За съжаление, ние нямаме тандур, но пък за наша радост имаме нашия опушвач, който дига близо 400 градуса температура и придава този уникален пушен вкус. Така че нека да направим тази тандур марината. Ще забъркаме няколко дипинг сосчета, ще направим един кокосов ориз и естествено всичко ще е пикантно, люто, с нашите продукти, с продуктите на Hellmann's и накрая ще добавим едно много свежо лятно сезонно чатни, за което ще ползваме ябълки от градината и чушки от зеленчуковата градина. Останете с нас! Окей, ще започнем от там. Първо нашите шишчета ще ги накиснем в вода, за да могат да не загарят при печенето. И се захващаме с нашата тандури марината. За целта имаме нашето кисело мляко, около 3/4 от кофичка, малко сол, пипер, нашата тандури подправка. Слагаме така богато да има. И понеже ние обичаме да ни е по-люто, ще сложим от нашата нага масала, която е и много ароматна, освен че и много приятно лютива. Няма да прекаляваме. Малко пушен червен пипер винаги придава този екстра пушен елемент на нашата масала. Ще изтискаме и малко лайм. Така, имаме я нашата марината, разбъркваме я хубаво. Виждате, ето този цвят е цвета, който аз помня от моите първи сблъсъци с цялата тази тандури култура. Така, имаме я маринатата. Сега ще добавим и пиленцето. На случая имаме пилешки бонфиленца. Може и цяло пиле да се разфасова, може на парчета, както пожелаете. Няма шорткът в цялата тази процедура. Трябва да си нацапаме ръцете. Това е част от успеха на нашата рецепта. Добре, мисля, че това е достатъчно. Окей. Сложихме пиленцето да се маринова, включихме си котлона и пристъпваме към направата на нашия кокосов ориз. Сипваме малко зехтинче и ще накълцаме наситно нашия лук. Така, мисля, че това е абсолютно достатъчно. Накълцаме и чесъна. В случая ще ползваме 3 глави чесън и разбъркваме хубаво в нашата тенджерка. Идеално! Супер много обичам този ориз и най-готиното при него е, че с времето вкуса му става все по-як. Кокосов ориз на следващия ден е просто нещо друго. Добре, лука ни се задушаван с чесънчето. Приготвили сме около 200 грама басмати ориз, който предварително сме измили. Знаеме, ориза басматите трябва хубаво да се измие от нещестата, като да потече бистра вода. В случая това сме го направили и го добавяме да го запържим леко при нашия лук и чесън, за да поеме аромати. Оставяме го малко, докато видим как да става малко по-прозрачен
и тогава ще му добавим нашата специална подправка. Окей, ябълките ни се печат, това е супер. Виждам, че и ориза вече е почти готов да абсорбира аромата на 100 мл узо. Не знам защо, просто много обичам да ароматизирам кокосов басмати ориз с узо. Просто комбинацията е феноменална. А ние ще добавим и малко кардамон. Просто мисля, че успехът ще ни бъде гарантиран. Добре, оставяме го малко да поеме, да абсорбира от узото и добавяме нашето кокосово мляко. Пропорцията, както знаем, е 2 към 1. 200 грама ориз, имаме около 400 мл кокосово мляко. Може да добавиш и малко пилешки бульон, някакъв бульон при желание. В случая ние няма да го направим това. Ще добавим просто кардамола, щипка сол и щипка черен пипер. Сбъркваме го добре и го оставяме да си къкли. През това време ние ще се захванем с нашия ментов сос. За случая ние отделихме от сос, който направихме с киселото мляко и тандурито малко по-рано. Ще го добавим към блендера, защото мисля да го блендираме този сос, за да получим една хубава зелено-оранжева хомогенна смес. Сега към него ще добавим от майонезата Хелманс, не за друго, а за готиния вкус и за супер консистенцията, която ще предаде на нашия дипинг сос. Слагаме богато 3 лъжици от нея, така, и добавяме нашата мента, която откъснахме малко по-рано от градината. Слагам така щедро от нашата мента. Добавяме малко сол, малко пипер и ще накълцаме една, не повече, люта чушка. Все пак във всеко едно ястие имаме люто, така че няма да прекаляваме. И сме готови да блендираме. Окей, мисля, че нашия ментов сос е абсолютно готов. Точно това е, което търсим. Това нещо, дами и господа, ще придаде точно този вкус на нашото оризче, на нашето месо, който търсим. Остава да се захванем с чътнито. Но не преди да си сипа едно розенце, което ще е питието по избор на вечерта. В случая ще е малиново розенце от тръстена, защото това нещо е, което дава най-голямото усещане на сетивата с лютата храна. Окей, супер сме. Ябълката за чътнито ни е готова. Мисля да извадя. И мисля да сложим нашите шишчета, които нанизахме и са готови да метнем на барбекюто. Както виждате, те са уникално мариновани. Ще бъдат сочни със сигурност. Оризът ни е почти готов. Да се захванем с чътнито. Режеме нашата ябълка на квадратчета. Тя вече е минала през барбекюто. Има много яко пушев аромат. Може и по-нагрубо. Добавяме и мангото. То е на слайсове. Дори няма и да го кълцаме. Ще го направим в процеса на варене. Ще добавим и соса. Така. Добавим от кафявата захар и от белия винен оцет. Остава единствено да накълцаме и едно оранжево хабанеро. Това ще е наистина уникално. Окей. И, дами и господа, готови сме да сложим нашето четни да се сгъсти на котлона.
Окей, мисля, че абсолютно всичко ни е готово, така че нека пристъпим към плетване, защото бързо да си догледам сериала. Имаме си нашето сосче, което ще декорираме с мента, защото това е ментово сосче. Слагаме си ориза, който се получи страхотно и пристъпваме към нашите тандури шишчета. Ето това е цвета, който търсим. Имаме си чътнито и мисля, че това е, а не, напротив, имаме и малко чапати, грилован и нарязан. Това е типичен индийски хляб, питка, която сме гриловани също така на барбекюто, с която може да си топиме и в ментовия сос, и в нашето чътни. И единственото, което остава, е да придружим това феноменално ястие с едно хубаво малиново розе от тръстена, което аз съм сигурен, че ще подчертае точно сладките нотки на чатнито, ментовия вкус и пикантността на цялото това ястие. На здраве! Това е нашето предложение за тандури масала пиле. Ако ви харесва това, което правим, следвайте ни в нашите социални медии, следвайте нашите приятели Хелманс в техните социални медии за супер свежи идеи. Абонирайте се за нашия канал, YouTube канал и натиснете камбанката да получавате нотификации. Това е за сега от мен. Аз бързам да си хвана сериала. Оставям ви и до скоро!